Здравейте отново, скъпи приятели, с многото ваши въпроси, които идват на нашата електронна поща. Започвам, разбира се, с актуалните теми, теми свързани с онова, което се случи в Бахрейн по време на второто състезание. Много различни гледни точки, много спекулации, бих казал, по темата. Има и в самите въпроси, които сте изпратили, но да започнем поред. Димитър Антонов, примерно, се интересува дали объркването в бокса на Мерцедес не беше направено едва ли неумишлено, за да спечели. Racing Point, представянето на Джордж Ръсъл в огромна степен е тема за Мартин Лозев, както и за Юлиан Попов, който смята, че до някъде Ръсъл пък напомня на Михаел Шумахер. Дали онова, което направи Джордж Ръсъл в крайна сметка в Бахрейн, обезценява в някаква степен постигнатото от Льюис Хамилтън през последните години с най-добрия автомобил, и по какъв начин в крайна сметка пък сбъркаха в Мерцедес да направят един наистина невероятен гаф с спирането на двамата си пилоти тогава, когато след завъртането на Джек Ейкин се наложи в някаква степен да бъде направено едно допълнително спиране, като Георги Тодоров, който е фотограф на ЛАП, приятел на нашия приятел Любо Асенов, още по време на самото състезание е забелязал грешката и дали няма да има последствия след всичко това, което се случи с объркването на гумите на двамата пилоти. Темата наистина е много дълга, много интересна, с адски много аспекти. Реално имаше изключително голям брой анализи за това какво всъщност се случва в Формула 1 в последните години след представянето на Джордж Ръсъл, не спечелил до момента нито една точка с най-силния автомобил, до каква степен пилота е този, който носи успеха, до каква степен автомобила е в основата на всички постижения в модерната Формула 1. И разбира се, има изключително много детайли в една подобна тема. Не може никога един автомобил без добър пилот да спечели, както един пилот без добър автомобил да стане световен шампион. Разликата винаги е в взаимната връзка, в детайлите, от които в крайна сметка зависи големи успехи. Точно в детайлите всъщност е проблема в състезанието за Гран При на Сахир, второто състезание в Бахрейн. В тези детайли, в които Мерцедес по принцип винаги печелят, винаги взимат абсолютния максимум, и този път направиха грешка. Никой не е застрахован от грешки. В крайна сметка, дори най-силният отбор в така историята на Формула 1, според мен, като цяло, като организация, като начин на работа, като подредба на всеки един от детайлите. Видяхме миналата година Хокенхайм допуска грешки. Не съм склонен да смятам, че те са били умишлени поради една или друга причина. Да, има адски много връзки и възможности Тото Волф по един или по друг начин, примерно, да се възползва от това, че именно Racing Point спечелиха състезанието, че в някаква степен един пилот, който заема мястото на лидера на отбора, можеше да спечели с лекота, но това не се случи и така нататък. Но честно казано, наистина смятам, че това са доста нереалистични твърдения за онова, което стана. Интересна е самата техническа страна на проблема. По какъв начин в крайна сметка Мерцедес не успяха да предоставят нужната комуникация до екипа, който работи по предните гуми, как бяха разменени гумите на двамата пилоти. Това е нещо, което наистина е невероятно като събитие. В същото време те подробно обясниха преплитането на радиовръзките, начина, по който в крайна сметка са имали един технически проблем, който би могъл да се прояви в последните много години, но не се е проявил. Прояви се просто в това състезание. Много елементи има, които винаги в крайна сметка зависят и от шанса. Просто мисля си, че Джордж нямаше шанс в този конкретен момент
Не смятам, че би могло изобщо разумно да се смята, че Мерцедес или Тото Волф в частност са го саботирали по един или по друг начин, поради една или друга причина. Било заради Астън Мартин, било заради представянето на Хамилтън. Не са реалистични подобни теории. Самият Тото Волф няма дори в организацията на Мерцедес тази комуникация, която да му позволи да направят подобен гаф. Или това би било станало ясно на всички, би станало ясно на света, ако Тото по един или по друг начин се намеси върху събитията, които се случиха на Сакир. Не е това случая. Да, може да има много съмнения, може да има много така фенски закачки между хората в тая посока, но това не е възможно, не е реално. Жалко наистина за Джордж, защото направи уникално представяне, особено на фона на неудобството, което той тъй или иначе изпитваше в колата, още от петък, от проблемите, които имаше с избора на програми, с настройването на един и друг елемент в автомобила, от различния начин на каране дори, защото той самия каза още след петъчните тренировки, тази кола се кара по различен начин, аз трябва по различен начин да карам спрямо това, което имам в Уилям, защото просто автомобилите са много различни. И представянето му беше изключително, тъй като има и такива въпроси, оценка за това, което той прави. Много хора го харесваха още от времето в Формула 2. Той се представи на изключително ниво, значи издържа на невероятно психическо напрежение, издържа на много сериозна физическа болка, защото това да кара с по-малки обувки, да те стяга яката, да коланите да те притискат, изобщо да не се чувстваш, да диша спокойно в автомобила, е много-много сериозно предизвикателство. Мисля, че в нашия сайт имаше много хубав материал, много интересен така елемент, анализ, направен от Гари Андерсън за това какво изпитва всъщност един пилот, сядайки в една толкова различна кола от онази, която е имал до момента, се едно да караш с обратно движение, на дъжд, при коренно различни обстоятелства и така нататък. Джордж се справи великолепно и тъй като има и още един такъв въпрос, извинете, че не помня точно от кого беше, но въпрос е свързан с това, че Джордж със сигурност направи отново отлично впечатление и на хората в Мерцедес, и на хората в Уилямс. Аз мисля, че имах възможност да разкажа съвсем наскоро. Миналата година в Австрия говорихме с Ръсъл, направихме едно доста сериозно интервю, дълго, спокойно, много приятно на терасата на техния моторхолм. И говорихме за това, че аз го попитах дали не се притеснява от факта, че намирайки се в Уилямс толкова назад зад останалите, карането му няма как да бъде анализирано, няма как да бъде забелязано. Той каза, не се притеснявайте. Абсолютно всички данни от моето каране достигат както до Уилямс, така и до Мерцедес. Там се анализират, всичко по един или по друг начин се прекалкулира спрямо възможностите на автомобила. Моите действия се преценяват по един изключително прецизен начин. Вече от тук нататък следва и следващата тема, бъдещето му, по какъв начин може да се развие кариерата му. Естествено е, че съвсем логично всички да очакват едно евентуално преминаване в Мерцедес при разместването на пластовете. Ботас е съвсем откровен в изказванията си, че това, което се случи в Бахрейн тази година, не би могло да бъде особено приятно за него, особено добро за него, че той трябва да се замисли сам върху собствените си качества, което е още един удар пък върху психиката му и си мисля, че допълнително намалява качествата, които той би могъл да прояви при едни малко по-различни обстоятелства. Така че везните започват да се накланят в близък или по-далечен план към едно бъдеще с Ръсъл, което по един или по друг начин е наистина очаквано в спорта, защото Ръсъл е голям талант, много симпатичен младеж, просто моите лични впечатления от него. Отношението му, ако щете, към сина ми, когато бяхме на спа преди година, беше изключително приятно, много така комуникативен, много лесен за всевъзможен тип разговор и
приятни усещания, но изключителен пилот. Имаше и такова изказване пак на един от вас, изпратил писмо до нас, дали духа на Хамилтън не се е въплатил до някъде в Ръсел. Има в най-малка степен у Ръсел амбициозността, която винаги е личала при Хамилтън. Има таланта, има силата. Просто естествено е нужен опит, още и още, и в крайна сметка достигането до едно шампионско ниво и едно развитие след това на интересни битки в бъдещето на Формула 1, то в близкото бъдеще на Формула 1 с пилоти като Макс, с Шарл, да видим в крайна сметка кой още би могъл да се присъедини към тази група, защото тя е много силна. Ландо Норис, Сайнц е много добра кондиция в момента, също личи при него. Ще бъде интересно вече следващата генерация пилоти. Ръсъл със сигурност ще бъде един от тях. Разбира се, нека да има и шанса да попадне в по-силен отбор, защото с Уилямс нещата виждахме до момента как се случват. Уилямс ще направи крачки напред, но голямата битка, интересният шампионат е винаги между лидерите. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.